Правилно, намираме се в GoldenEye, където Емилия сбърка адреса, когато засне клипът си тук. А сега ще ви изненадам, че може да отседнете и вие в GoldenEye за 12,50 на вечер на човек. Преди това, нека ви покажа какви удобства има в този 5-звезден бутиков хотел. Буждаме се в просторна стая с огромно легло, телевизор, туалетка и дори готина баня. След това се отправяме към закуска, за да заредим сили, понеже има цели 3 басейна. Като между гмурканията може да си починем на красиви италиански сепарета. И настъпи момента да си направя един арома масаж. Спа центъра на хотела предлага сауна, релакс стая, както и най-различни масажи. Оттам се запътваме към бюти салона, в който докато ни правят терапия и прическа, в съседство можем да оставим детето да си играе в детския център, а баща му спокойно да посети фитнеса, който работи 24 часа. Красивата гледка на GoldenEye се разкрива с падането на вечерта и е време за богата вечеря. Разнообразието е огромно, както от салати основния стия, така и от към десерти, а ние, разбира се, опитахме всичко, защото след това време е да слезем на парти! Хотела редовно организира безплатни събития за гостите си и не забравяйте да пробвате невероятните коктейли. Ако и вие искате да се насладите на всичко това, до края на август код SUMMER25-2 може да закупите 2 нощувки за двама само за 50 лева. GoldenEye очаква и теб!